Здравейте всички, аз съм Мутикаря и днес ще докажа, че Ерай Джаферов е елюминат. Ерай има 4 букви, Джаферов има 8 букви, Ерай има един нос и е направил 2 видеоклипа за мен, които ужасно ме дразнят и ми се иска да го прибия, ама не мога. И 8 минус 4 минус 2 минус 1 е равно на 1. 1 е окото в триъгълника на илюминатите. Това не ви стига. Добре, ще се задоволите с още един факт. Ерай има 4 букви. Той има един нос. 4 минус 1 е равно на 3. 3 са аглите на илюминатите. Ерай, илюминат, потвърдено.